Sonny så där är masta. Nej. Nej. Vite nej. Nej. Ще се прибиеш, бе, момче. Хайди. Ела насам. Ела при тати. Пияно момче. Абе, на тати, който гледа той клипче, ще му се завиди свят от тебе. Айде. Абе, вите, не бе. Завъртели се главата, тати. Абе, не бе. Маме, стига толкова вече. Абе, не бе. Ти ми казваш, мама и мама. Ти ми нема. Я легни сега да видиш как ще се завие свят. Вие ли ти се свят, тати? Вие ли ти се свят? Слушай, не съм се запознат с тази дума. Кажи здравей. Мамка. Айде, стига, тати. Ти мама завиди? Можеш ли да вземеш след телефона така, както се клатиш?